качества трябва да притежават участниците в служебния кабинет и кои ще бъдат основните задачи пред екипа, който от утре официално ще постъпи на работа в Министерския съвет. По темата ще разговаряме сега с политолога Румен Дечев. Здравейте и добре дошли! Здравейте. Много имена се завъртяха в медийното пространство. Последните седмици вече има и до голяма степен яснота за някои от основните министри, както и за министър-председателя от служебния кабинет, но няма нищо сигурно, докато не започна официалната церемония в 16 часа. Какви качества трябва да притежават според вас министрите от служебния кабинет? Ами, тъй като този служебен кабинет идва в строго определена социална ситуация. Гражданските бунтове свалиха едно правителство, което беше преценявано като антинародно, като правителство, което е донесло голяма вреда на обществото. Самото правителство подаде оставка във връзка и с ситуацията, която действително настана. Основно така проблема с монополите беше причината за това, което се случи. Предвид тази ситуация, какви според вас трябва да бъдат действително хората, които ще вземат министерските кресла? Именно това исках да кажа, че предвид ситуацията, която наложи падането на кабинета на Борисов и идването на служебен кабинет, това би трябвало да е един кабинет, който да получи одобрението на гражданското движение. Тоест в него да няма хора свързани с досега управляващата партия, да са лица, които са били така известни с независимата си принципна политика. Защото ако това правителство не получи одобрението на гражданското движение, това гражданско неподчинение, тези демонстрации могат да продължат и да се наложи съставане на нов служебен кабинет и въобще България да влезе в много тежка ситуация. Тези имена, които се спрягат в вестниците, са основно на експерти. Не са участвали така като основни лица и в предишни управления. Някои от тях са били, разбира се, в екипите на някои от министрите, но в по-предишен етап. Така че като че ли има шанс да получат одобрението от гражданите? Как мислите ви? Ами най-вече ще зависи от действията на правителството, но все пак тук се вижда, че министъра на образованието идва от предишното правителство. Но той беше съвсем за кратко. Като кандидат. Самият служебен премиер е бил заместник министър на външните работи в кабинета на Борисов. Той общо взето е фигура известна и той е известна с това, че няма самостоятелна политика, че така следва указанията на управляващите и мисля, че това може да му изиграе лош шега в отношенията с протестното движение. Предстои да разберем, наистина, нека първо да чуем окончателно и официално имената. Какво трябва според вас да направи служебното правителство като първи стъпки, след като бъде назначено? Президентът Росен Плевнелиев заяви, че това ще бъде правителство на технократи, като това на Марио Монти, и основното мото е за Европа, за демокрацията, за икономическото развитие. Ами, как да ви кажа, на всички български граждани така малко са им дотекнали тези общи лозунги, които никакво конкретно съдържание нямат, или ако трябва да гледаме това, с което са били изпълвани във времето, то е било малко негативно. Това, което трябва да направи това правителство, е на първо време да удовлетвори основните искания на протестиращите. Те са много исканията. Кои според вас реалистично биха могли да се изпълнят именно от служебен кабинет? Да, това е за рязко намаляване цената на тока. Имаше едно много смислено такова това предложение. Това беше направено. 5-6% въобще не е рязко намаляване цената на тока. Имаше едно много смислено предложение, свързано с анулиране на незаконосъобразно решение от миналата година за повдигане цената на тока с 13%. Ако то бъде направено като първа стъпка, това би било положително, един положителен знак. На второ място трябва да бъдат спрени, това е едно искане, което беше отправено от страна на така протестиращите,
да бъдат спрени всички изпълнителни дела, които се за имущество, отнасят се за имущество за, на граждани. Не само свързани с топлофикация, енергоснабдяване, но и с банките. Това е една огромна тежест, това е един буквално скрит взрив, който всеки момент може да гръмне и отново да на още по-голяма степен да повдигне напрежението в гражданските отношения. Разбира се, би трябвало и някакви мерки да има срещу тези енергоразпределителни дружества, които си позволиха така безпардонно, така безскрупулно да ограбват българските граждани. Всъщност бяха направени проверки, някои дружествата вече назначават и свои омбудсмани, така че вероятно ще се продължи по тази линия да се работи, ще видим кои ще бъдат конкретните мерки. Основна задача на това правителство е и подготовката за изборите. Да, безспорно. Как според вас трябва да протече тя? Ами, самия акт на така бързото назначаване на това правителство показва, че управляващата върхушка не иска да се съобрази с исканията на гражданите, ще се стреми да бързо да претупа в един кратък срок тези избори, така че да се получи преразпределение някакво между гласовете на съществуващите в така е, но не е рисковано, ако прекалено дълго продължи една такава ситуация на политическа несигурност. Освен това, самите партии, представени в парламента, заявиха, че те се съобразяват именно с желанието на гражданите. Според тях, в този си състав Народното събрание е изчерпало своята дейност и трябва да се премине към нови избори, предсрочни в по-кратък срок. Да, но ето, логиката ще е такава, че на тези предсрочни избори ние ще видим в парламента отново старите партии, тъй като няма технологично време да се организира политическо представителство на протестиращите. Знаете, че тяхно основно искане буквално да се махнат, да не съществуват искат, старите политически субекти. Те не искат субекти да организират партия или въобще някакъв политически субект. Не бих казал, има различни мнения, има различни мнения, но за това трябва време. В този смисъл, според мен и според много така експерти, най-добрият вариант беше на кръгла маса, какъвто прецедент ние имахме след 89-та година, която в рамките на 3-4-5 месеца да може да реши проблемите и от гледна точка на исканията на протестиращите. Защото какво ще се получи с много голяма степен на вероятност? Ще бъде избрани старите партии в парламента и гражданското движение няма да ги приеме и отново ще излезе на улицата. И тогава всичко ще трябва да се завърти отново, кризата ще се задълбочи и още по-радикални решения и конфликти може би ще се срещнат. Има да и такъв вариант, който е цитиран и от ваши колеги-анализатори, да има още ни избори след предсрочните избори. Те задължително като че ли ще дойдат. Въпросът е дали гражданското участие и контрол не може да бъде организирано под друга форма. Да кажем като обществени съвети към различните ведомства. Съвети от граждани, които обаче са специалисти в дадената сфера, защото това уточнение е много важно да се направи. Това е друг въпрос, той е доста интересен, важен и доста сложен. Как да се организира самото гражданско движение? То е много стихийно сега. Това е един бунт, буквално, който стихийно различни излезе. Интереси, различни идеи се дават, да, предложения. Правят се опити за манипулация с него, с негови лидери и така нататък. Но то съществува обективно. Зад него стоят обективни проблеми. И докато тези проблеми не се решат, пред каквито и катаклизми да премине това движение, то ще се разраства. Дори временно да има утихване, в крайна сметка не се ли решат проблемите. Мисля, че един рубикон беше преминат в нашия обществен живот. Тоест гражданите вече няма да се примиряват с тази олигархична система, с това ограбване, с това грубо погазване на законността, което съставлява същността на днешния обществен, икономически и политически живот.
И всъщност именно това е важното да се каже, че от сега нататък ще трябва да има промяна, било то в политическия модел или пък под друга форма да се чува повече гласа на гражданите. И също така регулацията, това е като че ли слабото място, тя трябва да се засили повече. Много са неща. Просто нашата обществена система е прогнила от всякъде. Не са само политическите партии, които са корумпирани, които очевидно хората се по-малко ще ги възприемат. Съдебната система е в много тежко състояние. Вие си спомнете ситуация, в която не можеше да бъде избран член на Конституционния съд, защото всеки е новопредложен, беше свързан с някакви... Вижте, съдебен съвет, знаем също как беше избран новия му състав с проблеми и скандали. Тези неща трябва да намерят своето решение и бих казал, че и ситуацията в света е благоприятна за това. Това не е вече старият свят, подвластен на една мощна сила световна, която определяше какво става в малките държави. Това е един свят, който се променя. Това е един свят, в който много малки държави, пример Латинска Америка, поеха своя път на независимо развитие, който всички виждат и виждат неговите резултати. И смятам, че той ще бъде така в голяма степен пример за това, което ще става в България. Понеже вие сте и историк също така по професия, в едно интервю казвате, че се доверявате на опита на миналото. Какво от периода на Възраждането може да вземем като пример днес според вас? Може ли в модела, който ще имаме и след тези избори, да привнесем нещо от този опит? Ами, има много, много точен на вашия въпрос. Има много голям паралел може да се направи между днешното време и българското Възраждане. Българското Възраждане има два основни въпроса, които така предизвикват националното движение. Единият е въпроса за суверенитета в най-общ план, не само политическия суверенитет, но и духовният, свързан с борбата за независима българска църква, с способността въобще зараждащата се българска нация да самостоятелно да формира своите цели, своя менталитет, своя дух, своята култура. Нещо, на което е пречило гръцката патриаршия, както и османската политическа власт. И от друга страна това е било едно движение за така срещу икономическото ограбване. Срещу това икономическо потисничество, на което е било подложено българското население от този двоен Кои продукта. Фактори обаче са катализирали процесите, така че ние за много кратко време действително преуспяваме? Да, ами фактора е единството. Единството на населението под лозунгите на националното движение, водено от духовните, така най-извисените духовни представители на българското общество. Националното, за съжаление, много се спекулира в последно време особено. И не само в България, разбира се, виждаме примера и в останалите страни. Способността на гражданите да съгласуват своите действия. Това е националното водещото движение. Гражданите, които са обединени от своята култура, език, традиции, включая в настоящем от една държава обща, имат общи интереси, съответно общи цели. Те трябва да координират своите действия за тяхното решаване. Коя трябва да бъде каузата според вас, която ще ни обедини в този момент? Вие казвате, че годините на прехода са духовна голгота на българското общество. Виждаме вече, факт е, търпението е изчерпано. Кое обаче би могло да ни обедини всички, и граждани, и политици, и експерти, за да може действително да имаме така едно добро икономическо развитие и след това не само икономическо, разбира се, развитието и в сферата на образованието, здравеопазването. На първо място това е възвръщането на националния суверенитет, както и през Възраждането. Ние имаме проблем с националния суверенитет. Много от решенията, които са с крайно тежки последици за българското общество, са наложени отвънка. Например, спирането на първите четири реактора на АЕЦ Козлодуй при тях на пълна
техническа изправност. Два от тях... Условия и за членството в Европейския съюз, което беше пък предишната ли национална кауза? Ами именно, някой отвънка налага едно решение, което не е съвместимо с българския национален интерес. Няма смисъл от българско членство в Европейския съюз, ако това членство противоречи на нашия национален интерес. Аз не мисля, че по принцип членството на българския, на България в Европейския съюз противоречи на българския интерес. Обаче очевидно, чрез членството в Европейския съюз интересите на мощни монополни икономически формирования започнаха чрез политическия механизъм да се налагат в България. Тук е на Меглена Кунева изигра точно такава роля на проводник на чуждите интереси. И в този смисъл, ако сега протестното движение, голяма част от него застава за тискането, за пускане, незабавно пускане на трети и четвърти блок на АЕЦ Козлодуй, това е едно искане, което може да обедини огромна част от българския народ. Въпросът е обаче дали технически може да бъде изпълнено. Действително, започна диалога, това е важно. Има го желанието за така работа от всички, активност от всички и да се надяваме, че ще се постигне единство, поне по основните въпроси на деня. Разбира се, трябва да бъдем оптимисти и да съдействаме на този процес. Благодаря много за участието. Благодаря.